Ако се събуждате малко по-късно от нас, добро утро, вие сте с Събудиса, ще бъдем заедно до 11. Добро утро и от мен да ви представя гостите в студиото. Доктор Мими Виткова, добро утро, която познава тежката машина на здравеопазването и в нейната административна част като бивш министър. И доктор Атанас Мангъров, доцент Мангъров, който е началник на детското отделение в инфекциозна болница. Разбира се, темата е ваксините. Има ли скандал? Няма как да няма, според мен, след като се създаде истинска истерия. Ще се опитаме да вкараме малко хронология с ключови реплики изобщо около това как се стигна до тази истерия за ваксините. Опасни ли са, не са ли, стигна се до прокуратура. Изобщо по-български успяхме да стигнем до толкова много въпроси и недостатъчно, поне за мен, признавам си, в тази сфера отговори. Ще се опитаме да ги наваксаме сега, но първо да си припомним цялата хронология на истерията. Ваксината Пентаксим, част от задължителния имунизационен календар на България, отговаря на всички изисквания, е прилагана и ще продължи да бъде прилагана, както е прилагана и в предишните години. Всичко останало е лъжа и аз гарантирам това нещо на българските родители. Ваксините Еувакс и Пентаксим не са разрешени за употреба в страната. Разрешението за употреба всъщност не означава полезност или вредност на медикамента, в случая ваксината, а означава право на търговия с него на територията на Република България. Бих искала да уточня, че се касае за ваксини, които не са разрешени за употреба, а не за опасни за здравето ваксини. Никакъв компромис със сигурността, с качеството, със състава на тази ваксина няма и никога не е имало. Така да е, сега още взето насред истерията търсим истината. Първо, ключовия въпрос, най-важния. Има ли опасни ваксини сред тези две, за които говорим на пазара? Трябва ли да се притесняват родителите? Това, което мога да кажа от медицинска гледна точка, че тук проблем няма. Това са ваксини, които са с същите съставки, като тези, които са използвани в нашата страна доскоро. Просто това са продукти, които са произведени, са опаковани всъщност, са сглобени на друго място. Но техният състав е абсолютно идентичен и от медицинска гледна точка проблем няма. Другото място е Турция. Нека да уточним, да, специално за Пентаксима. Тук се появиха притеснения, че Турция като страна, която не е член на Европейския съюз, може би продуктите, които излизат от нея, няма нужда и не е длъжна да отговарят на изискванията на Евросъюза. Има ли такива притеснения? Пак от чисто медицинска гледна точка. Тази ваксина има сертификат за добра медицинска практика. Само да кажа, че в Турция всяка година се раждат 1 200 000 деца. И това са ваксините, които се правят на турските деца. Тоест, нека да не мислим, че турската държава е... Това е сертификата за качество, това казвате. Това е сертификата за качество и този сертификат е валиден в целият Европейски съюз, в Великобритания, в Англия, но това е сертификат за качество, за добра производствена практика, тъй нареченото GMP, което не означава сертификат за разрешение за употреба, за което става дума, което са съвсем различни неща. Тоест, ваксината е качествена, но няма разрешение да бъде продавана в... Административен е проблема. Административен е проблема. Да. Медицински проблем няма. Да, съгласна ли сте? Само административен е проблем, доколкото го има, не и медицински. Да. Вижте, за да изчистим въпроса и да са спокойни хората, защото наистина се създаде страхотна истерия, Министерство на здравеопазването допусна много сериозни грешки при опита да възстанови необходимите количества ваксини за българските деца. Грешките са първо в провеждането на търга, след което в опита да направи това дарение бартер, защото то не е дарение, а е бартер. Министъра и министерството е било наясно, че трябва да внесе ваксини, които нямат разрешение за употреба в България и в Европейския съюз. Ангажира се правителството с решение, а правителството трябваше да знае, че ще бъдат внесени такива ваксини. И ако още изначално беше предоставен сертификат за качество на конкретната ваксина, не на нейните съставки, говорим за Пентаксима, от европейска лаборатория,
това щеше да бъде едно... Нямаше да бъде казус. Нямаше да бъде казус. Вие смятате, че са ги поръчали без да са убедени в тяхното качество? Ама, вижте, не е имало пентаксима, пентаксима е... Отделни съставки са доставени на Турция от Sanofi Pasteur и ваксината е комплектована в турския производител. Има писмо на Sanofi Pasteur, в което се казва, че то, фирмата носи отговорност за съставките, но не носи отговорност за крайния продукт. И когато това е така и е факт, какво пречеше още преди да се сключи споразумението с Турция, да се изследва в европейска лаборатория крайния продукт и да е ясно, че той отговаря на всички. Доктор Мангаров казва, че и крайния продукт има европейско разрешително, или как го наричате? Завода производител, да. Завода производител има, което означава, че той произвежда на цяла Европа. Тоест не би трябвало да има. Трябва ли да има за всеки продукт произведен? Всеки продукт, трябва да бъде регистриран в съответната страна, за нас и в Европа. Ето това го няма. Реплика имате, да. Проблема е, да, искам да кажа, че в законово отношение проблем има, но нека да не се държим като правоверни мюсюлмани, които, както знаете, трябва да ядат месо, което е заклано по метода халал. Тоест, този, който го коли, трябва да е правоверен, да е обрязан, да гледа на изток, да се поклони няколко пъти. Да. Тоест, става дума за ваксини, които са нормални, както качествени. Говорим за здравеопазване, обаче, като че ли разходка на тъна клет, идеята, че трябва да имаме готовност за компромиси с законността на някои процеси, защото тук е здравеопазване, ваксини, деца. Пак ще повторя, там от медицинска гледна точка проблем няма. От административна има. Чуйте обаче, извън административната, доктор Стефан Константинов, виж министър на здравеопазването, уважаван лекар, който казва, ваксините Еловакс Б и Пентаксим не са сертифицирани. Пентаксим не е същия продукт, който се произвежда във Франция. Не можем да сложим знак за равенство между френския и турския. И тук питам, лъже ли Министерство на здравеопазването, когато казва, че това е същия пентаксим, който се използва на територията на цяла Европа и който назад във времето е бил използван години наред и в България? Можеш да повторя пак. Да. Тези ваксини, понеже в Турция всяка година се раждат 1 200 000 деца, за тях е по-изгодно да купуват от Sanofi Pasteur от Франция в наливно състояние съставките на ваксината, които са произведени в завода в Лион. Така да, ама това същото ли е, което е прилагано в България? Същото е. Същото е. Тези ваксините, които са използвани в нашата страна, съставките им са произведени в същия този завод, но са сглобени в Франция. Тези ваксини, които се правят в Турция, съставките им са произведени в същия завод в Лион, но са сглобени в Турция. Т.е. там са наляти в шишенца, в спринцовки. Т.е. става дума за един и същ състав на продукта. Защото видяхме и разлика в цената. Доктор Москов, ако правилно съм го разбрал, той казва, преди купувахме пентаксима за 54 лева, а сега той е оценен от турската страна на 19 долара. Тоест, по-ефтина. Ако си купите оригинално Рено от Франция, ще струва примерно 30 000. Ако си купите същото от Турция, което е с френски двигател, с френски части, струва доста по-малко. Приятно, обаче качеството не е съвсем същото. Не знам. Значи качеството, съставките, двигатели, али да не говорим за неща, които са в тези ваксини, има същите съставки, които са и в оригиналната френска ваксина. Просто те са разляти в шишенца и в спринцовки в Турция. Като този завод, в който това е направено, има сертификат за добра медицинска практика, който важи в Германия, в Великобритания, в един куп европейски страни. Но конкретната ваксина не е разрешена и не е регистрирана в Европа. Значи Турция си я прави за нея. Тя си отговаря на нейните изисквания. Турция е удовлетворена от тази ваксина. Ние сме член на Европейския съюз. Тази ваксина трябва да е регистрирана и да се продава или в Европейския съюз, и да има, или да има регистрация у нас. Защо Турция ваксинира 1 200 000 деца? Ама това е едната страна. Аз за това ви казвам. Да. Това е едната страна, че тази ваксина с тези съставки е най-вероятно напълно безопасна за българските деца. Но тук имат сериозни нарушения, защото пък смятам, другата ваксина... Смятам, че са недоглезен, административно недоглезен или има някаква друга история? Не бих казал. Начина, по който се артикулира проблема, не говори за административно недоглеждан. Другата ваксина тръгнахте да казвате. Другата ваксина за хепатит Б, която е, другата ваксина пък не отговаря въобще нито на европейски стандарти, нито на български стандарти. Тоест, ако ние ще я правим, правили сме преди да бъдем страна членка на Европейския съюз. Откакто сме страна членка на Европейския съюз, ние сме си преработили стандартите в доближаване до европейските и не допускаме това съединение, което носи в себе си и живак, да присъства в тази ваксина.
Европа допуска 0% в една доза. При нас е 2 микрограма. Тази ваксина съдържа 8 микрограма. И първо казахме, че не е за българските деца. Е, добре, ама договора, който е сключен, говори, че е за имунизационния календар на България. След това каза Министерството, че е за възрастни, ама са внесени детски дози. След това накрая казахме, че няма да се употребява в България, ще се употребява за бежанци. За какво сме направили това дарение, след като ще го за бежанците или за възрастните, пък не е за възрастните? На тия въпроси има ли отговор, доктор? Значи, моето лично мнение е, че този, който е внесъл тази ваксина, е Еувакс, нали, нещо се объркал. Но тази ваксина, нали, не, неправилно да се казва, че тя е отровна, че тя е токсична. Защото това е ваксината, която се използваше в нашата страна до 2007 година, преди ние да влезем в Европейския съюз. А защо трябва да се използва? Защото в Европейския съюз има такива регулации. Но това не е отровна ваксина. Това, че в нея се съдържа живак, не означава, че в нея се съдържа отрова. Например, в готварската сол се съдържа хлор. Хлор е използван като боен газ през Първата световна война. Това не означава, че в готварската сол, нали, натриевия хлорид има бойно отровно вещество. Тоест, това е живачно съединение, което се използва от край време, но просто доктор няма... Мангаров, ако ви бяха питали преди да сключат този договор за бартер или за дарение, доктор Мангаров, турците могат да ни дадат Еувакс Б или както там се казва, с такова съдържание на живак да вземем ли тая ваксина, какво щяхте да отговорите вие като лекар? Не можем да я вземем, защото не можем да използваме в Европейския съюз. При крайна нужда, ако сме закъсали и няма с какво да ваксинираме нашите деца, тази ваксина спокойно може да бъде използвана. Но от законова, от регулаторна гледна точка, нали, тази ваксина не може да се използва. Но при криза, ако да кажем нямаме ваксини, много по-добре е да се ваксинират с тази ваксина, отколкото да не се ваксинират. На принципа, но на това по-малкото зло. Да, на принципа, то не е по-малко зло. Нали, тук проблема е чисто регулаторен. Както ние всички караме втора ръка автомобили Евро 3 или Евро 4. Не може в Европейския съюз да бъде вкарана нова кола, която не е поне Евро 5 стандарт. Тоест, това са регулаторни изисквания. Тази ваксина няма лиценз да бъде правена в Европейския съюз, но това не означава, че е отровна. Тя е разрешена от Световната здравна организация, но не би трябвало тази ваксина въобще да бъде купувана. Обяснение имате ли? Нямам нещо обяснение. Са се объркали, казва доктор Мангаров по отношение. Аз не смятам, че това е объркване, защото как е възможно години наред ние да имаме достатъчни количества ваксини, изведнъж от 2014 насам да се случва цялата тази трагедия. Министерство... Защо не се явяват на търговете? Мога да кажа. Защо не се явяват на търговете? Защото в изискванията... Извивате, каза доктор Москов още тогава. Помните и доктор Ненко беше си заложил главата, казва, че ще тегля кредит да си платя главата, само значи, и само да ги усигуря. След като цяла Европа си доставя ваксини, може би има и производствени затруднения, може би има дефицит, но ваксини не се правят от днес за утре. Значи, ако в условията на търга сте заложили изисквания за 2 месеца фирмата Хикс да ви произведе количеството за цялата година и да ви го достави, тя не може да го направи. Но ако съответно сте заложили по-приемливи норми или ако сте влезли във връзка с съответните фирми, какъв е производственият цикъл, за да ви доставят ваксините, нямаше да се стигне до тази криза. Тоест, ние не можем всяка година да нарушаваме законите, които сами сме създали, правителството да ги нарушава по доклад на министъра на здравеопазването и да се връщаме и да казваме, да, това е безопасно. И всяка година да обясняваме, че това е безопасно за хората, въпреки че е закононарушение. Добре, и финал, доктор. Само да кажа. Цялата история започна през 2012 година, края, когато на някой му дойде гениалната идея ваксините да се финансират не от държавата, а от здравната каса. В резултат на което... Но това е първото правителство на господин Борисов. Да. И в резултат на което през цялата 2013 година всичко вървеше нормално, защото тия ваксини бяха заявени много преди това. Само че през тази година здравната каса не организира търговете за нови ваксини, защото тия ваксини, които се правят сега, е трябвало да бъдат заявени преди 2 години. В резултат на което системата излезе от ритъм. И от тогава ние вече се... И сега ще обяснявам. Вижте, ние съдихме един министър, казва се доктор Нанев, за това, че той спази законите на България и направи обществена поръчка за доставка на Тамифлу. Това беше оправдан. Беше оправдан, но го дадахме на съд.
заради това, че спази законите. Докато сега, когато се нарушават законите, ние търсим оправдание. Оставете за оправданието. Хората наистина трябва да са спокойни за пентаксима. Но някой трябва да поеме политическата отговорност и да каже, не че хората, които атакуват с Ерсеми, а да каже сгрешихме. Когато се каже сгреших, може да има и прошка. Добре, благодарим ви. Дано сме били полезни, защото всъщност най-голямата щета от този скандал са притесненията на родителите.